Гледаме сега нашата машина как качува. Гледаме опато. И Свидовица. Свидовица Банско. И пробуваме бразилията на новата машина. Изправи. K1S 9SD. Как представя кола? Я ще знам, види колко милиона назад. Това нещо не е нормално, пръв път се гледа това нещо. Още еднъж да видим. 10-30 мили, пара 0 намалява. И това са невероятни 11 секунди. Гледаме. И покачва, видите как покачва, това е нормално бързина. Не е нормално, види. Пато, не са гледали, види. Види какво е, не замагля носи.